Боженци. Една българска възрожденска приказка, разказана от усмихнати бели балканджийски къщи и романа на планински потоци. Тук тесните калдерамени улички нашепват истории за люти хайдути, изкусни занаятчии, умели търговци и жадни за просвета люде. 32 дюкяна в Боженци въртели оживени търговски връзки с страната и чужбина, а изделията на ковачи, дърводелци и резбари носили славата на сръчните им ръце далече от родните огнища. Тези дни, чрез планинското селце, България влиза в списъка на една европейска културна инициатива с повече от 10 годишна история. В историческата сграда Старото школо на архитектурно-исторически резерват Боженци се провеждат първите за България Европейски дни на художествените занаяти. Това инициатива стартирала във Франция преди повече от едно десетилетие. От няколко години такива дни се провеждат едновременно и в други 10 европейски страни. Координатор на инициативата за България, пак повтарям, първата наистина в страната ни подобна инициатива е Регионално сдружение на общини Централна Стара планина. Ние бяхме поканени да участваме в тази инициатива от френския партньор на сдружението по един от проектите, които работим, Национален институт за художествени занаяти Франция, които любезно ни поканиха да се включим в тази инициатива. За сега бих искала да благодаря на общините Габрово, Ловеч и Елена, които се включиха в тази инициатива и участват в сегашните, днешните европейски дни на художествените занаяти. Тази година всички събития са обединени от темата «Иновационни пространства». Различни пространства, в които художествените занаяти да излязат на светло, да бъдат показани пред хората, така че те да ги увлекат, да увлекат все повече публика, да покажем тяхната значимост пред обществеността и да покажем, че защо те си заслужават да бъдат съхранени и предадени за бъдещето. По линия на инициативата е дадено поле за изява на 4 майстори занаятчии. Гранчарят Валентин Димитров от град Елена, дърворазбарите Милчо Бонев от Елена и Станимир Тинков от Ловеч, както и на майсторката на художествени занаяти Стефка Тинкова, също от Ловеч. Валентин Димитров работи керамика вече повече от 40 години. Аз съм учил като ученик в Троян и съм бил тогава на 15 години, значи много време. А как избрахте да се занимавате с това? Обичах да рисувам като дете и Троянското училище ми хареса, защото той освен че обучава по керамика, там има и часове по рисуване. А то е свързано. За да правиш художествена керамика, трябва да можеш да рисуваш. Какво изработвате? Работя керамика, тази, която виждате, тези чинии с птиците, наричам я търновска средновековна керамика, защото тази техника с графито се е работила в България този период, 12-14 век, Второто българско царство, и са намерени много от образците при разкопките на Царевец и не само на Царевец, и по другите средновековни крепости. Имате ли нещо любимо, което да изработвате с най-голямо удоволствие? Най-голямо удоволствие работя чинии, защото има най-много място за рисуване. Така удоволствие ми прави да ги рисувам. А хората как приемат това, което им предлагате? Хората са различни. Има някои хора, които не проявяват интерес, но много хора проявяват интерес и особено така, като имам възможност да беседвам с тях, да им обясня за тази керамика, че е толкова стара, къде се е произвеждала, как се е произвеждала, и проявяват голям интерес, защото тя не е толкова популярна като троянската керамика. Просто по-малко хора я правят в България и оттам иди, че не е толкова известна като троянската, но също е красива. Само чинии ли се изработват с този вид техника? Не. Чаши, кани, купи, по-дълбоки. Значи, тя е била трапезна керамика. Българските цареци са хранили в такива съдове и съответно всичко, което е било необходимо, се е произвеждало.
Виждам, че влагате едно съвременен смисъл в това, което правите. Да, имам и с нали, съвременни глазури, съвременни бои, защото не във всеки дом е подходящо да се сложи такъв съд, който така звучи малко по-старо, малко по-като за музей. Когато думата е обзаведен модерно, трябва и съответно изделията да си пасват с интериора. Затова имам и със съвременни модерни неща. А как ще коментирате събитието, в което участвате в момента? Много е добре. Такива прояви са много хубави да се правят, защото по този начин се популяризират нещата и има жив контакт между нали, майсторите и хората, защото всеки има сайт в интернет, но там някакси комуникацията е нали, анонимна, не като живото представяне. А вие какво получавате от тази комуникация на живо? Значи контакта с хората ми дава някои идеи за какви са техните, разбирам какви са техните желания. Нали, защото да се стоя самичък в ателието и да си мисля нали, какво искат хората, нали, не е най-вярното нещо. А търсят ли хората традиционното? Да. Търсят така да е българско. Нали, да е традиционното българското търсят. Нали. Има ли много смелчаци, които решават да пробват колко е трудно това, което правите? Специално при мен има много, защото в Елена има така много голямо посещение от ученици на екскурзии на зелени училища. През лятото има лагери такива за обучаване по английски и аз ходя с колелото, всяко дете сяда тук на него, нещо прави, аз му помагам, разбира се, така че много, особено деца, много деца са минали през това колело, са си седнали да си изработят нещо. И възрастни хора, но най-вече деца. Вие оптимист ли сте за бъдещето на вашия занаят? Да, защото много нови колеги. Много е актуално е в момента да се правят ателиета. Правят се дори такива ателиета за хоби, което е много хубаво, защото особено за хора, които имат такива отговорни, натоварени професии, както примерно на лекарите, нали, това е разтоварване за тях. Нали, след тежкия ден такъв психически затормозяване, да работи с глина е релакс. А вие за какво си мислите, докато работите с глината? Значи, нямам какво правя. Ами сега, освен да ни покажете как работите, да ни споделите някои от вашите тайни. Значи, тайната не е много голяма. Който иска да се научи, му трябва 200 часа да стои на колелото и става. Нали, това е основната тайна. Значи има техники, нали, които трябва да ги усвои човек с какво да прави с ръцете си и после голяма практика. Много практика. Трябва много време да работи на колелото и се получава. Така, при мен идват хора, които се обучават. Аз предлагам обучение и така горе-долу, нали, като е упорит човека всеки ден да стои по 4-5 часа на колелото и за месец и половина и се научава. Сигурно нямате възможност да ни покажете с графитокерамиката как се изработва, защото там е вашия акцент. Значи, ще ви разкажа, няма как, защото той иска технологично време. Значи съда, както сега съм направил този съд, нали, като е готов вече така, го оставям да засъхне. Зависи от, както сега днеска е влажно времето, много бавно ще засъхне, но трябва да засъхне така, но да не е абсолютно сух. И след това, нали, той е направен от тази глина, ние наричаме червена, защото тя става червена, когато се изпече. Нали. Го поливам с бяла глина, хума. И когато засъхне и хумата, почвам да гравирам
да махам с острие бялата глина, да се покаже отдолу червената. И по този начин става рисунката, тази птичката, тази конкретната рисунка. Нали, маха се, като се изгравира съда, оставя се да изсъхне до край, нали, абсолютно сух да стане, тогава се пече първи път на бисквит, извазва се от пещта, глазира се тези цветове, зеленото, жълтото са цветни глазури. Те се полагат последователно. Да. Първо се глазира целият съд с безцветна глазура и после с четка се рисуват тези зелените и жълтите глазури и се изпича повторно и това е резултата. Но за да се направи, нали, филм, нали, клип как се прави, изисква много време. Нали. Не можем да го направим в момента. Да. А каква е вашата мечта, свързана с вашата професия? Да направя такава школа, където да се обучават хора на керамика, на които да е... Понеже аз много неща знаем за керамиката. В керамиката има много да се учи. Нали? И нали, всеки майстор си е добър в някаква си негова област. Никой не знае всичко за керамиката, защото е толкова много, че няма как да такова. Но аз знам доста неща и искам да ги дам на хората. Милчо Бонев работи с дърво. Какво? Ами вижте. Изработвам сувенири, дърворезби, пластики, гравюри. Рисувам с пирограф гравюри върху дърво. Различни неща. Как се казва вашия занаят? Моя занаят, как да го нарека? Защото не е само в насока дърворезба, има и преливане на други техники в него. Би го нарекал артистичен занаят. Такъв. Кога разбрахте, как разбрахте, че ви се занимава точно с това? От малък имам някакъв почертан интерес към обработката на дървото. Харесва ми да работя с дърво. И съответно пък връзката с изобразителното изкуство, защото то ми е било винаги ръка за ръка с другото. И като почнеш от 4 годишен с уроци по рисуване, то естествено се превръща в нещо друго. Пък само картини да се рисуват не е интересно. Трябва да има и други неща, по-различни. Впоследствие учих дърворезбарски техникум в Тетевен и съответно пък после Институт за учители по изобразително изкуство и 33 години работя като учител по изобразително изкуство и се занимавам същевременно и с това. Като в училище имам дърворезбарска работилница, която по проект се създаде и обучавам деца и там. С колко вида дърво работите? Няма ограничение. Значи може да се работи абсолютно всичко. Орех, череша, липа, чимшир. Абсолютно всичко. Даже последните дни правих едни пана на махагон, например. Донесоха ми такива дъски, стана работа. А любимото ви дърво? Любимия ви материал, с който работите? Всяко е любимо, защото е различно. Всяко за себе си. И би казал, че различни неща могат да се правят на различен вид дървесина, защото има си технологии. Не може, някои неща не стават на едното и на други пък на другото. Примерно сега гравюрите върху дърво, липата е най-подходяща, защото е по-светла бяла. Такъв цвета и веднага се откроява рисунъка, докато една дърворезба по-му прилича да е на орех или на череша, да кажем. Търсят ли ви хората? Да, определено ме търсят. Както за уроци по дърворезба и изобразително изкуство, така и за обикновени сувенири, от които всеки има нужда да си направи нещо. Аз предлагам и такъв вариант да седне тук на масата, да си го направи той самичък, да го запознае с инструменти, с техника на работа.
Просто да влезе вътре в нещата до известна степен, разбира се, защото той не може да стане майстор за 2 дни, но да си достави удоволствие един вид с работа. За колко време се става майстор? Човек се учи цял живот. Няма научени хора. Мислите ли, че това е връщане към традициите? Разбира се. Първо, защото работейки хората, неизбежно се връщат към някакви уроци от миналото. Те го наследяват някога, гледат нечии работи и се учат от тях. Второ, защото се научават да работят. Не стоят. Имат си занимавка. А най-щастлив е човек, когато има работа. Така е. И най-щастлив е, когато продукта, който е изработил, особено сам, е вече на лице. Който работи, си му намира мястото. Аз съм правил неща, дето са стояли по 5-6 години, чи 10 и си намират клиента след време. Трябва просто да попадне на човека, който иска. Дървото е един особено топъл и приятен материал за работа. Как подхождате? Как се настройвате за работа? Колко често сядате да работите? Не спирам да сядам. Правя го постоянно за това. Не ми е проблем. Настройка няма. В смисъл, че имаш си някаква поръчка, някаква работа, която трябва да свършиш, ти си знаеш, че трябва да я свършиш по време. Защото той човек ще дойде и ще каже, готово ли? Няма как. Освен срока, може би го чувствате и като необходимост вече. Да, то става навик. Навик става и човек си се занимава така. Удоволствие. Да ни покажете как работите в момента, какво правите? Сега прави една гравюра, така с една българска роза, нали, символ на България розата. Най-елементарното длето е козиножката, триъгълен профил на длетото, да е по-малкия размер. Просто с нея може и с натиск, може и с чук, просто си гравираш върху дървото, режеш го задължително по посока на дървесната лъка, защото иначе не става. Можеш да си го нарисуваш първо с молив, който се плаши да го направи по друг начин. Първо ще го нарисува с молив, а тогава ще го работи. Но като свикнеш, можеш да го правиш без молив. Сега България, буквичките, естествено, че трябва да ги нарисувам, защото не стане иначе. В този надпис, например, аз използвам само едно право длето и тая козиножка, нищо друго. Стигат. Въпреки, че има много длета, Има ли нещо особено сложно, което трябва да се направи с особен вид длето? Примерно не тук, принципно. По принцип има барокова резба, в която се използват специални извити длета, такива, с които се прави втори, трети пласт в дълбочина. Това е доста сложна операция, но просто е по-бавна. Дайте да видим някои от длетата, да добием представа за различните длета. Ето ви, например, един холкер. Холкер е заоблено длето, като лопатка и съответно прави заоблена повърхност. Това вече го споменах, козиножката. Ето и друг вид козиножка, която е пак триъгълна така. Тя много често се използва и в дървогравюрата, в графиката. Има една така техника на отпечатване на графики от дърво. Пак отлипак, така това нещо може да се намажи с мастило и да се отпечата. Това е дървогравюра. Те са различни като извивки от предехолкерите, защото за различни операции се използват. Но има и съвсем малки прави длета. Това е едно обикновено право длето, което е за по-фини неща, като и тук на буквичката трябва да съвсем лекичко да взема и с него се работи. Аз общия ми комплект съдържа някъде към 300-400 длета, но няма смисъл да ги мъкна всичките и да работя навсякъде с тях. Аз ги използвам по определени дестинации. Тук трябва да работя това, да работя с тях, после другите. Въпрос на усет ли е във времето, кое длето за какво да използвате? Те ръцете сами си го намират. Ръцете сами си го намират, няма как. Хората намират място за дървото в техния дом,
държат да е част от атмосферата в техния дом. В този смисъл, може би сте оптимист за вашия занаят. Абсолютно. Ще има работа много. Само да има кой да е работа. Да има меракли и да се учат деца и да наследяват и да работят. Сина ми до известна степен почва и той да прохожда. Дано да има бъдеще и да вървят нещата добре. Да има кой да ни смени в такъв смисъл. Защото ние няма сме вечни. Има ли вие колко човека сте обучили? Да, по проекта някъде към 250 деца са минали, от които да кажем 5-6 работят и в момента, които повече от интерес, от желание да опитат да правят нещо, но реално 5-6 деца останаха да си работят и са студенти, примерно има студенти, които са право и идват в ателието ми, когато са минали изпитите вече, да си поработят някой друг ден, да си правят техни си лични неща. Защото вече са, не мога да кажа, че са майстори, но са хора запазили желанието да сътворят нещо. Освен да разгледат или закупят, посетителите имат възможност да опитат сами да изработят свои изделие, разбира се, с помощта на майсторите. Естествено, децата проявяват повече смелост. От импровизирания урок на 8-годишната Далия от Габрово и ние може да научим нещичко. От разстояние. Значи сега ще работим с глина. Аз ще ти показвам какво да правиш, ти ще правиш същото и така, ще направим някакво съдче, каквото ти искаш. Значи първо я центровам глината. Натискаме с длани да отиде точно в средата на диска. Ето как е центрована. Сега аз ще я разцентровам, да можеш ти да я центроваш. Намокри си ръцете, двете. Така, точно така. И сега е така я притисни. Точно така. Малко да помогна. Достатъчно. Да. Следващата операция, е да пробием и дупчица вътре в средата. Така, сложи си тук пръста, натискай надолу, смело, достатъчно. Оставяме малко глина отдолу за дъно на съда, да няма чашката дупка. Какво ще направим? Какво съдче искаш? Чашка, вазичка? Добре. Сега сложи си лявата ръка вътре, тук, и дясната срещу нея тук. Не, отвънка. Так, точно така. И сега двете ръце заедно нагоре. Точно така. Бавно нагоре, точно така. Достатъчно. Така. Сега отново лявата вътре, дясната срещу нея отвънка и двете ръчички заедно нагоре. Достатъчно. Така, сега аз малко ще помогна по-трудната част. Така, сега хвани тук вазичката и леко сви да стане по-тясно гърлото. Да бъде по-елегантна. Достатъчно. Така. Вземи сега гъвичката, допираше тук и бавничко догоре да се избърше. Няма. Така, бавничко догоре да се избърше, да стане гладка вазичката. Точно така, още един път. Точно така, добро. Така. Искаш ли горе периферията да стане така на вълнички? Да. Добре, дай сега пръстите тук. Така. Сега с показалеца, с този пръст, ще натиснеш тук между твоите двете пръстчета. Натисни. Точно така, достатъчно. Още един път. Между пръстчета. Точно така. Да. Сега вземаш този конец, така го натискаш към диска и движиш напред да се отрежи, да стане равно дъното. Давай смело напред.
Браво. Браво, идеално го направи. Дай си така ръчичката. Много хубаво стана. Много хубава, да. Много хубава стана. Вашите впечатления от първата ви ученичка днес? Справя се добре. Добре се справя и внимава. Нали? То никой не може да седне и да направи нещо от първия път. Нали? Трябва да научи движение, но важното е да внимава, да следи какво се случва с ръцете и се получава. Имате ли усещане, че открихме талант днес? Не знам, но много възможно. Много вероятно. Откъде си ти? От Габрово. За първи път ли сядаш на гранчарско колело? Да, Много добре ти се получи. Хареса ли ти? много. Кое най-много ти хареса? Въобще всичко много ми хареса. Най-много кое ти хареса? Как го направихме? Значи ясно, значи всичко. Да. Ще помолиш ли мама и татко да те запишат в някакъв такъв курс, за да продължиш и занапред да се занимаваш? Може би да. Предстои да се запознаем и с останалите майстори, но това след малко.